И здравейте днес на 2 май от стадион Българска армия. От няколко седмици не съм идвал тук да направя клип, така че реших днес да видя какво става, защото смятам, че вече има доста съществен напредък от предишния клип и има какво да се снима. Включвам се малко след като Левски станаха шампион, така че нещо позитивно и ние да видим в този ден. Доста спорна титла, без победа срещу директен съперник цял сезон, освен тая победа, където им дадохме последния матч, защото се пазахме за купата, но има някои спекулации, че може да има леко помогнато, но живи и здрави, ние да си гледаме нашата градинка, строи ни се стадион, отстранихме Лудогорец за купата, няма да е лесен матч с Локо Пловдив, но да се надяваме, че и ние ще вземем купа, защото си спомняме как срещу Локото загубихме един финал, но Христо Янев ще е добре да се върне след 10 години пак да вземе купата и също така има статистика, че на всеки 5 години 2016, 2021 и сега 2026 пак може да вземем купа. И извинявам се за лирическите отклонения, това си е моето фенско мнение, не ангажирам никого, малко не коментирам сам клипа на стадиона, но и малко като подкаст, докато вървят кадрите да си коментирам, но иначе виждаме, че напредват и алеите пред стадиона, започват да се изграждат, тук имаме положена арматура, някакъв като найлон, това е като мембрана някаква, може би след това ще се посеи нещо отгоре, не може би със сигурност. Тук може би вече е зарито с почва това, което не е зарито на другото място. Това дърво малко странно седи така по средата на алеята и аз съм почти сигурен, че в бъдеще ще бъде премахнато, защото ние пазим дървета в парка, но първо седи лошо на алеята и второ е между две големи дървета и реално няма да израсте хубаво или ще попречи на другите, така че дървета се пазят, но все пак трябва да има и къде да растат тези дървета. Да направим и един така по-обстоен преглед на площа, която ще бъде върната на парка. Виждаме, че започват да полагат и асфалт, вече централната алея е асфалтирана. И друго, което после ще обърнем внимание, е, че всъщност вече целият строителен обект е ограден с метални огради, защото бутнаха оградата, която ограждаше периферията на стадиона. Имаше спекулации дали ще седи или не. Малко и вали дъжд, но дрона държи. Все пак е само на облак, след малко ще спре. Знам го, защото слагам voice-over след като съм снимал клипа. Да, това е пътя към подземното ниво и тук няма нещо големи промени. Но също така през седмицата излезнаха от ССК с информация, че за да си купиш билет или абонаментна карта, ще трябва да ходиш до офис на ЦСК, да попълниш регистрация, да платиш 10 евро, да ти сканират вените и ще може да се влиза само с биометрични данни от вените, което за мен е малко недомислица. Били го използвали други европейски клубове, правило са за сигурност, но така ще откажат някакви 10-20% минимум хора, защото някои хора случайно решават да отидат, други не са толкова запалени фенове, трети са някакви чужденци, които идват и това пак казва, че ще може да се попълни онлайн формата, да се изкара в офис тая карта членска, но някакси това е допълнително препятствие. Да се върнем на фасадата, където виждаме вече имаме черни панели. Тези отвори са, може би, за вентилация и ще излизат от тук. Не съм сигурен точно за какво са. Но да, вече върху каменната вата имаме черни панели. Доста голяма част от стъклената фасада вече е положена. Огромен напредък е това. Отдолу има наредени и други стъкла, които ще бъдат положени скоро време. Реално не може да видим добре какво се случва вътре, доколкото виждам, още не е започнала работата по вътрешността, но нормално все пак трябва да се затвори с прозорци, преди да почне да се прави нещо по интериора. Тук отдолу имаше изтрупани много климатици и тръби за климатичната система, които предстоеше да се положат върху покрива на сектора, но вече това е направено, долу е празно, има само стъкла. Видяхте как ще изглежда и централната алея на сектор А. Тук малко забързвам клипа, защото вече видяхме тази част, да не ви отъкчавам излишно с
едни и същи кадри. Виждаме и някои работници, които работят. Все пак аз снимам в събота в 7 вечерта някъде, така че е нормално да са останали последните работници, които довършват някакви дребни работи или правят някакви огледи. Виждаме, че са подготвени и другите стъкла, които ще бъдат положени скоро. Да, още един кадър на тях. Има доста подготвени, така че очаквам другата седмица вече да бъдат завършени и всички стъкла по фасадата да бъдат поставени. А виждаме и цялата климатична система, която горе-долу предполагаме към своя край или е завършена, или съвсем малко остава. Всичко, което беше трупано пред сектора, го виждаме вече монтирано тук. Много климатични тела, тръби. Не съм специалист в тези области, така че не мога да кажа кое точно какво е, но доста солидна система, която ще отговаря за климатизацията на сектора. И за всичките Silver, Gold и Platinum нива, както и бронз, да правим една бърза обиколка, да видим по козирката дали има някакви промени, по-скоро не. Но да се върна на фасадата, не на фасадата, на картите за билети и така нататък, с тези биометрични данни, докато правим едно издигане на терена. Според мен, ако искаха така голяма сигурност, можеше да направят, както е в банките, да си сканираш лицето, да попълниш онлайн форма и да се влиза с лицево разпознаване. Но явно вече са поръчани технологиите и малко няма връщане назад. Аз, който съм с абонаментна карта и хода на всеки домакински матч, не е голям проблем, но за по-незапалените фенове може би ще е малко допълнително препятствие, дано не попречи това да се запълва капацитета на стадиона. Виждаме, че тревата е посадена и още не е поникнала, но да, приближаваме максимално. Не мога да кажа това семена ли са, тор ли е. По-скоро семената са засяти с някаква машина под почвата, а това е отгоре покритие и очакваме следващите седмици тя да пробие и да почнем да снимаме как израства. Да, не ангажирам никого с моето мнение за пропъквателния режим, но доколкото следа в групите на ЦСК и други споделят моето мнение, може и вие в коментарите да кажете вашето. Това е терена, оградена с ленти, тревата е засадена, така че очакваме скоро стадионът да придобие вид с зелена трева. Очаква се към края на лятото да бъде открит и още през следващата седмица на рождения ден на ЦСКА се очаква да бъдат обявени цените на абонаментните карти за различните сектори, като очаквам съществено повишение, но все пак като се вдига качеството, нормално да се дигне и цената. Виждаме вече и 2 реда седалки има в сектор Г. Между другото бях на мач на Славия Прага през уикенда и стадионът е доста подобен, пълни са, атмосферата е много готина и има си бира, има си всичко. Буквално много подобен на нашия. Много приятна атмосфера се получава, надявам се и тук да бъде така. Друго, което си разсъждавах, тези седалки на сектор Г заключват и могат за първенството да са само за правостоящи, както е в момента. Да, виждаме тук на голд нивото различните мостри седалки, а може и да не са мостри, да са всички видове, които ще бъдат поставени. Иначе остъклена фасада, вече имаме положени различните слоеве върху цимента, където ще бъдат поставени седалките. Няма нещо, кой знае колко различно, но там в момента сега ще приближа да видим, може би където ще е основната шахта за оттичане на водата, което е доста модерна система, но може да видите в клиповете на ЦСКА всъщност как ще работи, доста добре обяснено. В сектор Г ще бъдат заключвани, може би, за първенството седалките, но от УЕФА имат изискване да има всеки място и седалка, така че за европейските мачове ще бъдат отключвани и всеки ще си има място. И аз се поинтересувах защо, примерно, на Сигнал Идуна парк на Борусия Дортмунд, където съм ходил, всъщност там няма седалки.
А пък се играе Шампионска лига, но се оказва, че там във вътрешното първенство е разрешено и УЕФА правили изключение, пак трябва да там се разреждат хората за европейските матчове, но все пак се продават за тази трибуна, което е разрешено за Франция, Англия и Германия, доколкото прочетох, така че за България не важи и ние трябва да си имаме седящи места, но да, просто ми беше интересно, защо на някои стадиони може, на други не. Правим една панорамна обиколка на стадиона, на това бижу и да ви покажа всъщност в парковата среда как насякъде вече е с такава метална ограда, защото старата е бутната. Сега ще влезна вътре, за да видите всъщност първо какво случва. Там виждаме електрическото, то не е дори табло, а помещение, където е долу където сния в момента, и виждаме пространството за сектор Б. Едното е централния вход за сектор Б, другото входа за гости. И сега ще спуснем всъщност зад оградата, която е металната. Тук преди имаше ограда с камъни и метал, да, който е идвал на стадиона знае. В момента е бутната, така че ще си бъде интегрирано изцяло в парковата среда. Между другото беше малко тъпо Валтер Папас, като плаща целият стадион, Бойко Борисов да идва да си прави кампания на него, но живи и здраве. Като цяло казах каквото имах да казвам като коментар и подкаст, сега да си коментирам стадиона. И както казах също моето мнение, сега мое мнение, не ангажирам никого. Някой ако ми каже, че не разбирам, казвам какво мисля. Вие също може да казвате, няма проблеми. Ако греша някъде, може да му поправите. Ако имате друго мнение, да го напишете. Аз съм отворен към всичко. Та, вече сме зад сектор Б, видяхме, има положен асфалт. И тук е завоя между В и Б, също вече навсякъде е асфалтирано. В саксиите, къде ще има цветя, навсякъде е положена такава черно покритие и след това може би ще бъде запълнено с пръст. Правим едно издигане просто така да видим колко е красива фасадата. Тук се е понапълнил с вода от дъжда, но няма проблеми. И сега да видим асфалта. Всъщност преди имаше бордюр на тротуарите и след това си казах какво ли ще е нивото на асфалта. Всъщност е почти равно и няма висок бордюр, но то няма да минават и коли тук, така че не ти трябва. Но да, ето сега ще приближим максимално. Виждаме, че всъщност височината на бордюра няма 2-3 см, ако има и толкова. Така че е равно. Мисля, че всички слоеве асфалт са положени, защото то, ако има още, ще се дигне над бордюра, но няма да има. Вече изглежда завършено тук. Да направим една лека разходка по тази алея. Виждаме, че тук са отровили шахтите. Не съм специалист, не знам как се прави, но да, доста на хубавия нов асфалт да пробиеш такава дупка и там и паветата са разместили. Но така се прави, предполагам. Нормално първо се слага асфалта, после се изрязва, слага се шахтата. Така че тук ще сложат капаци, предполагам, и ще се затворят тези шахти. Виждаме и решетките, които са също за отводняване тук отстрани. И сега да влезнем пак под сектор В, за да видим всъщност с какви пана ще бъдат покрити трибуните от долната страна, за да е по-красиво и за препратка към историята. Тук виждаме първото, което е на Георги Денев. И е готина идея да се слагат легенди, които са постигнали нещо. Хем седи по-красиво, а не просто бетон. Хем остава спомен за хората, които са постигнали нещо с червената фанелка. Така че прекрасно. Имаше коментари, четох под снимките на тези панели, защо не са по-качествени, а са някакви опънати найлони. Но според мен какво се очаква да се сложи, много си е добре. Който не му харесва, не може всичко да е перфектно, не даваш една стотинка, сума ти пари се инвестират. Идеални са с тия панели и платна. Виждаме тук
за инвалиди, където е рампата, и сега сме зад сектор Г, където под амфитеатъра и място на стария сектор Г вече е асфалтирано. Може би са махнати панели, където ще бъде поставен екрана, който ще излъчва примерно гостуващите мачове и ще можеш да събираш на сектор Г с други фенове да гледаш мачовете. И тук всичко е асфалтирано. Да видим и амфитеатъра, който всъщност, да, както казахме, е стария сектор Г. И той няма някакви промени, но то какво е да му променяш, аз не знам реално какво ще се прави още на него. Може би ще се сложи такова покритие като на трибуните вътре, а може нищо да не се прави и така да си се остави. Защото пак си има завършен вид, просто може би бетона ще се износи така по-бързо. Правим едно издигане. Доста добре изглежда и всъщност тук, защото е по-хубав сигнала, докато съм за сектор Г, да видим седалките по-отблизо, които са първите два реда. В групите на ЦСКА имаше в складовете снимани как са дошли седалките, така че предполагам, че следващите седмици ще се запълни все повече и повече. Ето ги в момента са в затворено състояние, така за правостоящи, два реда, широки, седалките са метални, не се чупят. Доста добре, а пък другите ще са като на Байер Мюнхен и Алианц Арена. Очакваме скоро да почнат да слагат и тях и да ги снимам. Так му сега да видим какво се вижда от най-високите редове на сектор Г. Доста добра гледка към стадиона. А пък тук да, като цяло доста добре се вижда. Тук просто сега миналия клип показах какво ли е това желязо. Всъщност е грамотвод, така че да, има монтирани грамотводи. Това беше днешния клип. Скоро пак. Благодаря, че гледахте. Може да харесате, да коментирате, да го споделите в някоя група, да се абонирате за канала. До скоро и само ЦСКА!